Здравейте, аз съм Дани Балкански и днес ще направя прогноза на финала на Европейското. Знам, че не съм качвал от много време и а, качих само прогноза на групите, но просто имах много работа и не можах да снема прогноза на полуфинали, на четвъртфинали, на осми на финали. След малко, ако ми стане време, ще направя реакция на прогнозите ми на групите. И да, извинявам се, ако микрофона ми е много зле, но просто да. Финала е Испания срещу Англия. Интересен финал. Аз точно тези два отбора подкрепях на това европейско. И между другото в приложението на европейското съм заложил, че финала ще е точно такъв Испания срещу Англия. И много се радвам, че го познах. И според мен Англия е много надценен отбор. Едва стигнаха до финала, но на финала ще вкарат 2 гола, а Испания 3. Испания ще спечелят Евро 2024. Поради причината, че те имат много младежки отбор, който няма много... Как да го кажа? Не са запознати много с футбола, но имат много голям талант, доколкото при Англия са малко по-стари, но са запознати с футбола. На Англия през кампанията много им помагаха реферите. И в групите грам не се представиха добре. Някакво си биха Сърбия и направиха, ако не се лъжа, 2 равенства. И да, някакво си. Доколкото Испания имат само победи до сега. И техния, как да го кажа, рън до финала е по-труден. Те минаха през Италия, Хърватска, Албания, Грузия, Франция, Германия, доколкото Англия, Словения, Сърбия, Чехия не бяха в тяхната група. Да, разбрахте ме. Да. И както виждаме, Испания имат по-голям процент шанс да печелят. И като цяло, според мен, Англия имат много малък шанс да спечелят, но ако печелят, ще е на дуспи. Да, Англия не са добри на дуспи и Испания са много по-добри, но просто Англия единствения начин е да спечелят в продълженията или в дуспите. Няма да спечелят в редовното време, доколкото Испания, ако печелят, ще е в редовното време. Или просто в продълженията, в последната минута ще вкарат един гол и ще вдигнат трофея. Финала ще се играе в Берлин на Олимпия стадион. Според мен първи ще вкарат Испания, после 2 гола ще вкарат Англия, ще поведат и 2 бързи гола от Испания ще стане 3-2. И да, това е според мен. Със сигурност Ламин Ямал или Ник Уилямс ще вкарат поне един гол. Ламин Ямал ще направи поне една асистенция. Най-добре и асистенция и гол или направи няколко гола. Но това е. Предполагам, че ще реагирам и на прогнозата ми други ден. И да, чао, и сега ще направя реакция на прогнозата ми за групите. Чао и до скоро!